Хора, днес ще снимаме с Дантяра на Brawl Stars. Вълняка не може, защото му е нещо станало с акаунта. И понякога ще го чувате, защото той тук играе в момента Fortnite. Айде. Кажи здрасти. Здрасти. Аз казах. Аз ще бъда... Кой? Ще бъда Базара. Базарник. Майко направих това. Ако не направиш Викториал. Чакай нещо. Ще ми бъгна. Ай, лоха. Кама се. Ебе се. Не, там много да чуя. Хора, още не сме почнали. Ето, почнаха. Почнаха. Да. Хора, вие купили ли сте си и мое? Мишката, мишок. Ти си бъс, добре. Базара. Аз имам хайперчарж на него. Аре, брат, им взе много спамерско. И добра. Сега ако някой пристигне изведнъж. Ако някой те нападне, казва. Идват. Не! Ис. Айде бе! Хора, ние сме много добри. Идвай! Пристига. Чакай, идвай тук. Кой? Идва някой. Тук. Ето има някой. Никой няма. Оле, верно там си. Колко хора има там. Събранието. Ето ми там. Оле, ще. Бягай, моля. Ще се оплача, че това е Леон. Айде, проблях всички гаджети. Имам само Хора. Франция душа. Боти, франклиста. Кой? Ти нещо интересно ли се правиш? О, малко. Оле, бъгнах! Гле! Виж ма! Гле! Бъгнах, виж ма! Охо, бибара. Биби. Леон. Биби! Оле, Франк ще ме разчепи. Франк! Ай. Блудкалата. Не, бягай. Бягай, край с нас. Не е край. Базар е много добър. Гледайте, хора. Мали. Хора, звездичка. Ние ще няма ми даде, много ясно. Не. И на Дантяра не ще му даде. Да. Не си заслужава. Звездичка, хора. Какво ще има? Не сте се абонирали. Тук имаш. Не сте се абонирали. Хора, абонирай. Епик, брат. 10 джемчета. Аз имам Чувствам. 81 джон. Като си добър. Брат, кой си купа 29 джеме? Аз дам ръж. Вземи си скин на Емзи, бе. Да си по-готин. На мен то най-много ми харесва. Хора, Дантяра има Годзила бъс. Вие имате ли го? Аз го нямам, бати. Мен не ме харесват. Ето хора ще ви го покажа. Ей го, гледайте го, хора, бати. И аз го искам. Да съм. Да си върна. Къща громинг. About Колко човек са останали вълняк? 74. 74? Да, верно. Хора. bro. Ай, хора, почваме. Ама крас, този кръг ти помага да виждаш къде има хора. Не. Да. Помага ти до някой фарас. Да. И ти зарежда супера. И значи, ако почнеш да се зарежда супера, значи... Ела, Меги тук. Мегара. Бати, бизон. Виж, тук се сбиха. Не са много. Дана умря. Ако мога да коснеш, ще чупа тиквата. Дани! Тук е Дани. Мек. Идва да кои скем. Чакай.
Загубихме. На всяка загуба си удрам. Се удрам, брат. Така е. Виж хора. Хора! Хора! Откъде че падат тези? Ти имаш много звезди. Хора. Нищо не става. Ето, удрам се. Ох! Това заболя. И ти се удари. Те прави канала. Ако загубим тази игра, си удара умрук. Ти си щупиш И чипът. ако не се абонирате, Хора, ако трябва да се абонирате, защото след удара, ако загубим, няма го има повече на този свят. Отиваме на погребение днес. Сигурно. след нея да ме има, ако си удара край. Някой има ли тук? Не. Базара! Базара тук! Базара е тук! Колт. Колти болти! Тук е базара, внимавай! Охо, виж кой идва. Идват много са. Не. Мур! Не! Удари се си мурък! Оле! Хора, как се чуе така? Чакай да бъда франклиста вътре, нищо не мога да ме сплаши. Ти бъди Шели, бе. Или Шели. Шели отвътре. Така. Много ме страх 900 на куп. Мя. Какво? 900 на куп. Ма аз бях 950, сега съм 800. Бяхме! Абе ти отвътре няма кой да те изплаши. Да, няма. Гледай сега какво са. Бундарина. О, хора. Събира. Дай да скрим. И да ги изкемпим. Ти добре си. О, фак. Идват. Това е някаква. Ула. Ула! Аз мислих, че е изкуствено, бе. И аз. Идвай. Как се върти? Идвай вътре, нищо не мога да изплаши Дай да вътре. взема. Видях някой. О, Шели. Взимай кутийките. Идвай. Бягай, моето момче. Нищо не мога да ме изплаши, мен, аз съм бизон. Да, никой не може. Внимавай, чакай, идвам. Едгар. Ела тук. Чакай, Едгар идва. Едгар идва, ела при мен идва. Много са. Моля, ще ли го изкемпи? Убих Рико. Ще ли го изкемпи? Добре, ще ли го изкемпи? Бягай, бе! Медрони! Ще ли го изкемпи, крас? Тук има някой. Няма да не избягаш. Притиснат си. Крас. Бягай. Те ме отнесоха, бе. Те да направиха на кайма. Бати, ботовете. Добре, хора, ако загубим, ще обърна 100. Не знам какво. Да, стоим тук, че вече се досхаме. Аз имам хайпърчарж. Край. Секунда. Трябва Ако и аз имам. Край. да отидем ли? Не. Гледай. Там има много хора. Страх ме. Не, бе. Айде, край. И сега дори да дойде Тимо. Казах ти ми. Казуди. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Вътре. 300. Да влезна ли? Не. Ама имам хайпърчарж, това. Брат, ела там да не те учели, ти ще нападна цялата армия. Тун. Идвай бързо. Да ми помогне. Сбиха се. Бърни, отиде. Айде, край. Толкова и то. Айде, хора! Ус, бате! Залагайте, бе. Ботки. Let's go get it. Let's go. Хора, бора. Пусих се на улите. Да, реди. Бум. Вълняка има легендарно. Как чупи. Чай никой да ни накрая на малко. Почнахме. Хора, почваме. Търдеден. Ой, блудска латка. Това е слаба.
Да. Нека ти избяга. Опа! Видя ли кой е тук? Кой е тук? Ела, ела. Притиснах я. Нека ти е. О, бягай, бягай! Бягай, Лилия е там! Лилия е там! Край ще. Обаче. Няма да е край. Не. Няма Лили. Бати. О, Фу, идвай, да я притискам. Франк. Тук ли? Оле, Та. Пристига. оле, то Сърджар какво прави тук, бе? Франк минава от тук. Или те са приятели сигурно. Идвай. Не. Не. майка много ма драги хора. Не, хора, моля ви се. Абонирайте се за канала, смощите кабанката. Ела. Хора. Господ да ме пази. Сега ако минало. Сега ако влезне вътре някой има. Не, някой ще нападне, аз така. Никой ме не знае. Някой ме нападне. Идвай при мен, аз съм там. Ела ти, моля се, бързо когато никой няма тук. Бързо, територията е свободна. Не мога да на майка се дойди. Няма. Те се бият, ба. Тя да го престане. Добре. Той има хипер. Той си го взел. Ще ме отрепи. Чакай, тихо ще е много напред. Той има да е с приятел. Да, седи горе. Еги, те пристига. Хайде бе. Fuck you. Еги те. Ама ти има хипер. Лили навиза, знае, че сме тук, Лили. Да на майка тук. Всички са тук. Да на майка тук обаче. Не, моля, влезни вътре тук. Бързо, влезни, когато никой не те е видял. Бягай, моля се, бягай. Браво е. Шоудън! Хора! Ей! Как ще и да помни? И умря. Уооо! Гликста. Гликстоса. Гледа. Вижте хора, гледайте. Бам! Глед. 2000. Бам. Гледа. Много малко. Моля ви се хора, абонирайте се за канала. Не сте се абонирали. Ясно. Абонирайте се. Хора, моля ви се. Хора! Хора! Хора, защо така? Why? Оха, браво, красно сме добри. Айде! Трябва да си върна купите, трябва да станат 30 ранги. Воу, опитал. Ей, вълняк почва да стори. Айде, почваме, бързо. Почваме! Ай, плутка лята. Не са добри. Иде вътре бързо, нападай вътре територия. Не, дай да вземем първо кутиките, които са отвънка. Не. Гордо. Идвай, крас. Тук са, гледай се, сега се появят. Бам. Идвай да вземем. Искам да идва. Дори да. Не, идва някой идва. Господи помилуй. Ела. Бягай. Беги, ту е, беги. Пиги. Опасно жестоко там. Там. Оле, гледай какво сте там. Долу. Край. Но. Не, хот-дока. Ама ще го убия пък. Не. Няма си. Аре, идвай да вземем. Си го взимай. Що съм с повече кръв. Не, аз съм с повече кръв. Оха. Бъди. Внимавай, тук мога да темни всякакви война. Тук ела. Няма да се чакам. Тук ще бъда аз. Тук аз територията. Тук територия. Бързо, притесни го това, притесни го. Господи, помилуй. Бягай, кръв. Holy shit! Хора! Не, бягай. Хора, бе! Не сте се абонирали! Добри! Хора! Вати, добрите са те, бе! Тус не е нормално. Хора, знаете ли как е на цигански? Качпара. Това да е колко е пари? Качпара! Да, бре. Хора, искам да се абонирате с камбанката. И ще победим.
20 абоната да направим. Няколко да направим 10 000 милиона. Да. Какво правиш, бе? Вълняк се ядосва. Не се... Ба, види го ботката! Те бяхме тръгнали добре! Гледай, то легендари вълняк. Край. Бързо, взимай крас. Ева ми е, колко срам. О, бягай, докато взимаш. И аз ще умреш. Ой, но... Ой, но! Влизай вътре. О, було там. Ево, точно зело. Бягай, крас. Чакай, бе, ботка на страна. Много са. А ги взимат. Скачай, бе. Мерджан. Мендирен. Ела, бързо. Господи, помилуй. Защо ме би така жално? Бати. Разбери, мами. Идвай, крас. Господи, R2 да видиш. страх. О, хиперът се ядоса. Всяко дойдеш ли? Стайно. Ела ще ли? Видяхте. Ей, там отиде. Ето е. Ето. Господи! Бра. Закъсай. О, имаш още един. На фонка има още един. Охо. Сърфори. Къде ще? Тама, дама ли си? Шелки. Охо! Бъс. Бъскат. Тя ще дори от тук. Ел, примо. Сой е мехор. Ще ако го дръп накрая. Ми няма го дръп. Еги те. Пристигат. What this? This is not? What? Хора, знаете кой е човек обработва верята? Аз. Ти ли? Да, аз съм. Добре, да кажем честно. Хора, аз обработвам верята. Да, защото ти не си учи хора. Сега ще дойде от тук. Ще дойде от някъде. Я от тук до мен. Аз ще те предпазя с едно. Ма няма. Къде са, бе? Страйко. Намигам ти, бро, да сме. На здраве. Хейк сосен, Thank you, пик bro. сосен. Трябва да проверявам всеки път тук. Не, бро, страх ме. Господи. Ей, тук са някъде, нали? Господи. Тук и... Ей ги! Уау! Господи. Ойте, ме, Крайсна. Те не нападнаха. Те ме пазват хората, бе. Let's go. 920 купка. Хора не си са абонирали. Хора, стига да. И падайте се. Хора, и на него му се падна. Хора, ако станат 900 купи, Абонирайте се за канала. задължително трябва да се абонирате за канала и да лайкнете видео. Ако станат 900 купи. Не, добре, 850. Ще се обаче. Джони ми. Не са добри. Накъде, бе, ботка? Готово. Хора, 2 победи да направим на първо място и видеото приключва. Ако направим за фу, тя ще дойде тук, гледай. Не, дай бягам, аре мъж. Ела, спокойно. Аз съм махам. Аз ти казах нещо. Аз бягам. Страх ме е крас. Мах се. Мерхаба. Меркендес. Как бе отзели това? Това на хаоство. Айде, помчика. Прибира се на то. Виж, разбира се. Оле, мерхаба. Прибра се на топличко крас. Чай да им те... Опа, Едгар. Опа, коса. Бързо. Ти скрие там. Ти сме бати. Тя ще ми скочи. Не, че сме слабати хора, ама нямаме нито един джем. А ти имаш. Ама едно. Ще искаш има някой. Не. Айде, бе. Аз ще тук. Брат, как? Четиро бил всички, пък не второ място, вот. О, Габи, Ваби. Иве, се включваме в битката. Ей ги, бе. На малко са. Къде са? Иде бързо. Не страх са. Не, на малко е, бе, виж го, бе. Айде, на малко е, бе. Дай, такова и го ти. Бам. Мерхаба!
Как ми го убила? Брат, то си пусна това, всичко си пусна това човек. Бати, лудя. Лудя, бе. Като мен. Ама как се ме уби? Ама той има супер без 3, аз с едно. Има на спами и си пусна най-нахално това. Гледай ги. И те. И да преди малко викахме да са ботки, ама изведнъж... Хора идват. Сега ще го дръпна. Най-добрите. Идва да крадем. Авокадо! Не бягай, Крус. Няма кой да бягам. Аз съм много добър. Аз се бягам. Меркендес! Меркен! И ти си Аз пусни имам това. такова супер. Пусни си го. Гади. О, това крас ще натрипат. Страх ме е много. Няма кой да Аре, теста. малко. О, бягай, бягай. Бати. Бягай просто. Чакай. Ела бързо, ела. Аз се взел. Няма кой. Идвай, Крас. Запалката. Искам да гори. Ала, я ги махни, бе. Бягай. Ти си моя живот, но без твоя живот. Мислим 25 минути, 20 още 4 минути. Хора, трябва да обработвам. Няма да стане. Охо, цялото отрепи. Става. Не си пускай хипера, това е за по-трудните работи. Уле. Те са душа. Аре, стигал е, брат. Мерхаба. Не. Силната няма. Меркендес! Майно, загубиш купите. Още една игра, хора. 10. Не, аз няма да игра толкова последно. Давай, последно. Минус 10 Това не е минути. последната игра, бе. Брат, чай ще игра с Едгар. Хора, ще пробвам игра с Едгар. Давай игра с Едгар. Мале, въоръжен, брат. Остана. Чакай, искам да бъда. Искам да оставя. Как имаш доски, бе? Давай ми. Хайде, бе! Куда? И е база къса, бе. Охо, хора, това не е последната игра. О, Папа. кой? Не гледай. Кой? Ти нещо интересно ли ми се правиш, бе? Топето умре. Бягай. Майко мия! Не, няма време да живея. Ще притисна. Внимавай! Аре, бягай, бе, шилок. Откъде? Не! Моля, внимавай. Офа. Нека ти, бе! Притиснаха ме. Хора. Не, тя притиснах. Не духва. Да, ти си моля да се брат. Аре, брат. Внимавай! Бягай. Притисната, внимавай. Ти, бе! Не, внимавай, че той ще ме спами, да. Ей, Айде. Пътече. Памяр! Откъде си? Хора, дай още една игра. Да, аре. Дай, редио. Ей! И хора, последна игра. Да. Да победим този път. Да. Защото ако не победим, каналчето, Буркина канал, иска да побеждаваме. И вие хора, и вие искате. Но няма как. Влизай по средата. Топ. Хора. Фанк. После да паде. Фанк да завъртя. Браво, бе. Ей, бе, мортисора. Охо, идвай. Кой ме стреля? Шилока. Шилока. Не. Внимавай, моля. Какво сте там? Кажи ти, бе! Как ги открадна. Кажи ти, бе! И се, ела. Хора, май ще победим тази игра. Чакай, стой. Tu си спуш? Ела. Tu си сред. Стой тук. Не го убий още.
Не скача. Не, ще избяга. Не знам, той мърче много такъв дразнещо. Туруруруру! What? Не им скачи, не им скачи. Бягай. Опа! Няма да му фанти през живота. Килю, дай. Моля го виж. А? Моля го виж. Мас игра. Стига, спамина, боска на срана! Не. Добре. Еми хора, мислим до тук да е видеото. И от нас чао. Чао.